Днес, дами и господа, се очертава да бъде един много готин ден, тъй като ще ходим на няколко места, ще се срещаме с много хора. Толкова обичам, когато се срещам с толкова много яки хора. Но преди това трябва да напазарувам, да свърша малко работа вкъщи, да се оправя и веднага след това да изчакам Марио от предаването, където бяхме заедно, защото ще ходим на едно много интересно място заедно. Има два подаръка за топлата. Едното са чорапки за пилатес, а другото е тонер. Пак от същата марка, на която имате подаръчка. Така, тегла първото номерче. 4. Добре. И другото. Хубаво бъркай. Ти ги изтърва половината. Не, как падна нищо? Нищо не е паднало. Така ли? Монетка ли видя? Вие не иска. О, ставка! Това трябва да са сърца. Един психолог. Само да кажа, имах 20 минути да се изкъпя, да се облека, да си направя косата и да се нагримирам. Направих 3 от 4, така че сега е време да се нагримирам. Стига де, в смисъл бях бърза. Марио, кажи къде ще му водиш? Отиваме на Hell's Kitchen на VIP вечеря, да се опитваме, т.е. да опитваме храната, която най-вероятно няма да ни сервира дори. Да. Ще видим. Ще видим. Важното е да сме захапнали преди да отидем там, за да не умрем от глад. Да, аз му взех тук едно десертче, една масленичка. Опа! Погрижила съм се. Защо пак е начало това цялото нещо? Здравейте! Чакаме едно кухнята на Ада сме в момента и очакваме да ни вземат поръчката. Да. Надяваме. Избрала съм си в момента, сега ще кажа, телешко бонфиле с пюре от гарах, печен лук и някакви беби моркови и така нататък. Ти какво ще хапваш? Аз си мисля за ризото и телешко бонфиле. Ризото с крем от спанак? Да. Аспержи и мус стречатела. Кой ще готви за нас? Живан Шигенчев. Живан Шигенчев или Евгения. Чакай да ги снимам, стой. Такова бъркане аз не съм виждал. Гледай какво става. Никога не съм виждал подобно бъркане. Гепарда е най-бързата животна в света. Простотията ни обединява. За простотията сме се събрали. Ние нещо просто и ние дойдохме. Това е моето лъвче. Към своята любов да влогва. Да, между И заради другото, това от този телефон вчера. седи там. Така ли? От вчера започнах да влогвам Ме пак. карат да правя такива работи, но нямам да не търпя нерви. Тя е много голяма фенка, ела да кажеш. Да, по принцип, ако Тя не е бях много омъжена, голяма. щях да се омъжа за шеф Ангелов. Така с брадата, с всичко си го приемам и с годините му. Да. Каза, че е много голяма фенка на самото предаване и просто... Искам следващия път, това ако го слушат от нова телевизия, здравейте. Искам Вземете я, следващия моля път ви се. да готвя в това. Аз не мога най-много да запала нещо, обаче съм от Плевен, може да не е весело. И със сигурност ще ви е много весело, не? Поне смях. Ето аз вече съм в оранжево, защото си знам с как ще си ходя в Hell's Kitchen. Да, замириш с голямо дим. Аз си мислех, че ви мириша на пушек, защото запалих тигана. Признай. Вземете я. Искам да видя кое как върви. Евгений, какво правиш? Чистинска риди. Добре, много добре се справиш. Благодаря. Аз не съм виждал някоя чиста така скариди. Просто такъв майстор на скариди. Няма, майстор, виртуоз. Виртуозно чистене на скъри. Я да видим тук какво се А случва. всичко оценяват. Какво правиш, Тото? Сега реже чушки и почвам шишчета. Добре ли? Тото, ти що сте с такава престилка? За Саира са се събрали всички. съм от отбора на... Ние сме трима. Добре, имам салата. Марио, че какво имаш? Имаш ризото. Ризото, да. И ти имаш... Много добре нещата се получават вече.
Нали? Ще ядем. Космос е нагоре. Ще ядем. И ядохме салатката. И сега чакаме основното. Марио, престани! Двете дами леко изпиха виното, ама няма страшно. Кой ни го сила? Ами той Те виж затова са го оставили. Ама как се кофти, бе? Те затова са го оставили. Виж какво, аз имам Момичета, вие шофьор. били ли сте в изтрезвителното? Ти си ми шофьор за тази вечер. Преминавал съм, да. Тото ще ядем ли? Няма нищо спешно. Всеки момент. Ти ли отговаряш? Аз пляскам за ризото. Не можах да снимам основното ми, защото го изядох. Ама беше много вкусно. Много беше хубаво. Да. Минато. Мина всичко и много Марио, гладно. днес само твоята храна харесвам повече, отколкото моята. Не знам защо. Защото аз имам вкус. Нали? Нашия отбор се правиха много добре, никой няма да се гони. Така че ние сме доволни. Така пинат И какво казаха? Я кажи какво казаха, че това е най-добрата резервация, да. Ние сме дошли, как няма? Много ти ходи тая чанта, човек. Добре си. Най-накрая се прибрах. Успях да си махна малко част от грима. Сега ще си махна и останалата част от грима. И ще ви покажа с какво си мия грима и каква е моята нощна рутина в момента, защото доста често си сменям нощната рутина и междувременно ще ви разказвам неща, които не са ви много наясно. Първо, след като мина Hell's Kitchen, бързахме страшно много, за да отидем в червената къща, за да гледаме Регена. Бяхме се разбрали с Анна Мария и с още някакви хора да отидем там и да гледаме предаването. Като цяло беше много весело. Имаше много готини хора. После доста дълго време така си говорихме и се прекарахме наистина много добре. Това видео, между другото, най-вероятно ще го гледате след 5 или 6 седмици, след като съм го заснела. Но нямам право да качвам. Знаете как е. Сега това, което ще направим е, след като си махнах с мицеларна вода, между другото, много важно уточнение, аз преди, може би, седмица или две си ламинирах веждите и миглите. Искам да ми видите миглите. Уникални са. И това, което знам е, че не е хубаво да си трием грима с двуфазна вода. Аз имам такава, която е доста по-голяма. Имам и по-малка травела опаковка. Ето тази на Гарниер. Но тъй като в момента не е хубаво, защото така ефекта ще ми падне доста по-бързо, затова използвам ето тази. И междувременно, след като си изтеря грима с тампончета и с грим, използвам след това ето този измивен гел на Kiehl's. Може би е един от най-добрите, да не кажа. Просто всеки ден го използвам, хора, наистина. Всеки ден го използвам и съм страшно доволна от него. Та, сега ще си измия лицето и след това продължаваме с нощната ми рутина. Ще ви показвам всичко на екрана. Ако имате въпроси, ще ви отговарям. Колко изморена изглеждаме. Да сложа тук. Ами така е по-добре, бе. Да. След като си измих лицето, ще използвам няколко неща, които в момента ги използвам, както казах. По принцип, доста често си сменям рутината спрямо продуктите, които използвам. Първо искам да ви покажа, това го използвам през деня. Отново е на Kiehl's. То е същото като измивния гел, просто е... води се като water cream, за по-летния сезон или за през деня е уникално, много е хидратиращо и в същото време доста бързо попива в кожата, така че е 10 от 10. Наистина и измивния гел и това нещо уникално. Първото нещо, което правя е да си сложа малко от ето този тонер за лице, който е на САВ. От супер много време за да го използвам. Заребих майка ми, между другото, по тази марка. И вече, може би, над 2 или 3 години не спира да си купува от техните кремове. Кремовете са български, с български шафран, който се отглежда малко над София. Следващата стъпка в моята уникална рутина е ретинолът на Kiehl's отново. В момента съм си заребила, особено зимния период. Наистина страшно много използвам продуктите на Kiehl's. Просто защото много ми харесва колко добре ми хидратират кожата
Другото, което искам да кажа за този ретинол е, че в него има доста голям процент ретинол, което означава, че доста ви изглажда фините бръчици и някакви несъвършенства, които имате по лицето, докато в повечето продукти, които се предлагат на пазара, не е точно така. Те предлагат доста по-нисък процент ретинол. Би ще сложа ето този. Да, той и без това е нощен. Докато бях в предаването, използвах само него. Сега само да кажа, това не е реклама на Kiehl's. Наистина ги използвам нещата от супер много време. Даже искам да ви кажа, че имах един период, в който не знаех какво да правя. Преди 2 години ми беше излезнало едно, ето тук, огромно червено петно, което беше сухо. И аз нямах никаква представа какво да правя, тъй като никога не съм имала толкова проблемна кожа, особено през зимния период. И си викам, Боже Господи, какво да правя? И бях в мола и реших, че ще отида до магазина на Kiehl's и ще си говоря околечния крем. Слагам в момента. Та реших, че ще отида там и ще говоря с някой от професионалистите, за да види каква ми е кожата и да ми препоръча нещо, което да използвам за моята кожа. Та ми препоръчаха, сега ще ви покажа след като се намажа какво ми препоръчаха, хора за 10 дена ми оправи лицето. Както искате го разбирате. От тогава им вярвам, от тогава им харесвам още повече продуктите и честно казано съм се запасила с доста от техните продукти, просто защото наистина видях, че за моята кожа лично работят. Чувствам се като новородено. Това олио ми спаси буквално кожата. Сега последното нещо, което ще си направя в моята нощна рутина е да използвам ето този Daily, това е 24/7. Общо взето, това е за косата, хора. Ето така, пускам си в момента косата, макар че тя е ужасна. Шит. Косата ми в момента е отвратителна, наистина. Изобщо не ми харесва, но няма никакво значение. Утре сутринта ще си я измия. Ето така. Слагам по дължините само от този серум. Страшно хубаво мирише. Днес това, което видяхте, беше съвсем малка част. Останалото се надявам да го гледате по телевизията от Hell's Kitchen. Но генерално хората се представиха много добре, наистина. Нашият екип беше горе-долу наравно с другият екип, но успяха да издадат поръчките си малко по-рано, отколкото следващият отбор. Така че аз съм много доволна от тях, наистина. Много добре се справиха, идваха при нас, не спираха да ни питат как сме, какво се случва и така нататък. Така че със сигурност много ми хареса. Не мога да си представя да съм на тяхно място, между другото, имайки предвид, че те наистина не спират да търчат в тази кухня. Чикагото беше най-сейфти, той си седеше на скарата и изобщо не го вълнуваха никакви други неща, така че да. Сега тук гледам някакви мъст или мистове, които съм си купувала и ми да си ги пръсна, докато говоря. Ей така. Това е Body and Hair. Взимала съм си го от Гърция. Много е добро. Направо не мога да опиша колко е добро. Просто мирише... Ами това беше, хора, за днес. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия влог.